как се пази паметта на един народ. Паметта на един народ се пази в приказките, в песните, в обичаите, в имената и в езика. Пък да питам, колко души могат да изпеят две български народни песни от началото до края? Колко души могат да изпеят Jingle Bells или Happy Birthday? Колко българи кръстиха дъщерите си Рада или Райна? И колко ги кръстиха Никол? Колко от вас знаят името на бабата на своята баба? Колко им знаят историята? А въобще питали ли сте? Научете една българска приказка. Пък научете една българска песен. Пък си кръщавайте децата с български имена. Пък на едни талантливи деца им кажете, че думата дарба е голяма работа, защото е на български. Пък идете при баба си, пообщувайте малко. Питайте баба как се е казвала баба й. Па да ви разкаже за нейното време. Пък как е срещнала дядо ви, как са се залюбили, от какво е плакала, от какво е било страх, къде се е провалила, как е победила, как е родила децата си. Да разбере тая жена, че живота е имал смисъл, че е потребна. Грижете се за корена си, за да се грижи и той за вас. И ако ви е важно, за да има България.